Здравейте, любители на традиционната стрелба с лък. Традиционната. Дървени стрели, новите. Дървени нокове, специални, направени за мен. Мишенката е, виждате ли, ето тази лампичка. Ето, предполагам, че се вижда. Това е мишенката. Ето това се казва да ти пръсна лампичката. Видяхте какво стана с първа стрела. Това са невероятни стрели, Пламене. Невероятно. Благодаря ти още веднъж, приятелю.